внимание, деца, где ж ты без поделя, где живе праздничния дух на Коледа, сред приказни игри, избъднати мечти, в джамба своя дом с много радост той откри. О, джамба коледна магия, на магия. Коледа без джамба няма, радостта е най-голяма, щом сърцата си отворим за игри. И ти се приготви за весели игри, и Коледа на джамбо с усмивка посрещни. Отворихме и на Цариградско.